тук е 500 метра най-дългото бъдало камен в Европа. Сега ще изкача, ще ме гледа и ще спусне. Дано да ви дам препоръчване, много мисля. Сами, Самуиле. Беше много страшно! Това си мисля, че е забава! Направо, ако тръгнеш надолу вода, остава не можеш да дишиш. Ама беше дълго, нали? Ага, 10-5 минути. 5-10 минути. Супер. Препоръчваш ли? Не. Как не? Много страшно. Да се кача ли аз?